Минаха много години. И до днес часовникът на кулата отмерва времето на бурни промени. Прероди се Банско. Промениха се хората и нравите. Прероди се духът. И станаха банскали и построиха град. Нов град. Бъдещото Банско. Малкото планинско селище днес е световен планински курорт, познат по целия свят. С настъпващата пролет започва и новият сезон в Банско. Изпълват се планинските хижи, оживяват се местностите с вековни мури. С официалното откриване на сезона се отваря дългият списък от културни и развлекателни събития, които през цялата година ще огласят Банско. 3 десетилетия се организират празниците на банската традиция, с етнографски и кулинарни изложби, на изобразителното и приложното изкуство с песни и хора се изпъстря Банско. Огромното разнообразие от домашно приготвени ястия, капама, чумлек, агнешки специалитети, катино мезе и неизменният бански старец са радост за познавача. С изложба в центъра на града майстори от цялата страна мерят сили, а всеки желаещ може сам да опита сложността и уменията на занаята. Банско има над 130 архитектурно-исторически паметници на културата. В старият хилендарски метох е уредена постоянна иконна изложба на образци от банската иконописна школа, едно от най-ярките проявления на българската култура през 18-19 век. Експонирани са оригинални икони, рисувани от Тома Вишанов, синът му Димитър, внукът му Симеон и други иконописци. Фестивалът между трите планини. Дните на Пирин, банските разкръстици и националният събор Пирин пее са своеобразен форум на местният автентичен фолклор. Song we carry are the song that she have turned. Традиционно през август се организира летният джаз фестивал. В него участват популярни музиканти от страната и от чужбина. Something that happened for the first time. На откритата сцена на площада в Банско музиката се превръща в ключ за общуване между хората. Неусетно за банскали и гости идва и първият сняг. С грандиозно откриване започва ски сезона. Тук са световните знаменитости Мария Вализер, Марк Жирардели, Андреас Венцел, Петър Попангелов и Христо Стоичков. Дами и господа, безградният носител на Световната купа и почетният гражданин на Банско, господин Марк Жирардели. I feel always great in Bangkok, but today I'm very happy the slope is not so long because it was a long evening yesterday. Марк Жирардели каза, че винаги се чувства много щастлив в Банско, но специално днес е доволен, че трасето е по-късно от обикновеното, защото вчерашната нощ е била много дълга.
Вечерта Банско се огласява от пронизителният глас на зорните, примесен с оглушителният звън на кукерските чанове и съпроводен от факелно шествие. С такъв отбор Банско не може да не бъде номер 1.